Твърденията, че престъпленията намаляват, разкриваемостта се увеличава, са в дисонанс с това, че главният секретар не работи, защото той е... И бил виновен за всичко. Не, той е висшата професионална длъжност и ако върви в Министерството работа, както се твърди в този доклад, то това е заслуга на професионалното ръководство, не на политическото. И едновременно да сложиш на масата такъв доклад с искане с обратните мотиви е смешно и некомпетентно. Всъщност, министъра прави впечатление на човек, който трудно би могъл да прави анализи. Той човек има нещо друго в главата, което му е по-важно. И аз не съм много сигурен. Какво е това, когато го казвате? Казвам го, защото аз го следа вече 2 години и повече, тъй като той се появи... Бойко Рашков беше той, който го сложи на място шеф на ГДБОП. И всъщност ГДБОП през цялото време не правеше това, което трябва да прави. Изведнъж този човек... А какво е правил ГДБОП през тези години? Вие да знаете за някаква организирана престъпност, която да е била разкрита и предотвратена. Вие да знаете от 2020 година сам за заловени количества кокаин и хероин. В огромни количества не зная. Не, никакви. Не. Има 476 грама заловени. ГДБОП и МВР залавят само трева през последните 3 години. Само трева. Да кажем, че няма кокаин... информация, нелепо е да го кажем. Звучи глупаво. Ако нямат информация, е виновен шефа на ГДБОП, сегашния министър. Или е нещо друго, или вече това е спекулативно. Бих казал, че и такава версия също има право, защото да не забележиш, че пред софийските училища и пред дискотеките си върви бизнеса за кокаина и хероина, просто е невъзможно, разбира ли? Това няма как да стане. Такова загубване на полицейското зрение. Което означава, че някой нарочно си затваря очите. Заради пари? Аз мисля, че някой не си затваря просто очите. Заради пари, не ме чухте. Прави така, че кокаина и хероина да се продават без никаква съпротива на улиците на страната. И някой получава пари за всичко това. Не, някой си ги изработва. Така да е. Получава. Аз мисля, че е минало вече времето на чадърите и е минало времето и дошло времето на участие в организацията. Толкова нелепо изглежда това, че за един ден близо 10 тона кокаин онзи ден хванаха. Преди няколко дни беше 8 тона и половина в Антверпен. Преди 2 седмици отишъл един прокурор на риболов в Италия, 2 тона и половина кокаин, извинявайте. 35% е нараснало производството и разпространението на кокаина от 20-та година насам. Това са данни на ООН. И ние 2 години и половина не залавяме нищо. Нито кокаин, нито хероин. Някакви хапчета. И вие правили ли впечатление, че тези хора, например с фентанила във Варна, това са хора, които ако продават, много бързо се възпроизвеждат скандали, защото това отровно, хора умират и така нататък. И всъщност тяхната дейност пречи на организираната престъпност да си продава наркотиците. Затова тия хора са хванати.